Кой има тук рожден ден? И, как се казваш? Кали, колко години правиш? 8. Браво, си жив и здрав. Благословен на бъдеще да има с баща си. Бог да му даде здраве, радост и щастие в живота. Аз искам много пари. Пари? Какво ще ги правиш тия пари? Си купувам ваучери. За какво? За PlayStation? Да, за игри. За игри? Да. И да играем. Само това ли? Куче! Ей! Да ето още не се слуша. Кое? Иска куча да ми хубав! А къде? Не родите! Дай! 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 Виж кой те снима! Виж кой те снима! Преди се хубав! Преди се хубав! По колата иска! Персонал! Най-добрите кетеринг Анжела. Болни, недоволни, бремени, работят с брат ми на 100% плюс. Бог да ги благослови. Because we're going to
Брат ми, искам да казвам, такива хора няма!
Такава тайфа нема. Правиме фирма за какво беше бе? Кетеринг. Кетеринг ни е фирмата. А, от едно до сто едно всички балони може да надуват моите имени. Ама тя само че команда нема да работи. Да, е, на, оно трябва да има един мозък. Аз съм мозък, те са краката на автопода. Фирма автопод. Това е моята змия. Ама моята змия, където няма отрова. Това са моите момичета. Бог да ги благослови с семействата им. Без тях съм нищо, брат ми, и да знаеш. Много ми помага. Много, много Бог да благослови живота на всички. Ама отваря кликовете, не ги прави. Абе, чакай, че то не ми дава да правим... Леге, честно, да ми е жив и здрав Калин, до година да му правим 9 години, ама в некой голям ресторан на момчето. Амин. Да, да, здраво. Я пари некои стреки да се снимат той чичи, бе. Така, така. Хайде ли? Хайде прави де! Да,
Thank you.
Бакул. Не празнуваме отвън. Не, люто, не, люто, тя е със плодове, не, люто. Аз здравей! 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 И хало! Хало! И Сишо! Сишо! Дай, че имаш напъч. Кажи, аз съм? Черен! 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 Аз съм? Черен! Черен! Ali de! Ali de!
Тако, Марине, аз не искам. Я ви кажи Тони, за малка баща му учите. Хайде, пейте! Браво! Не, бабо, ти не си на тело. Айде, Ja,
Complex.
Lorenzo, ¡vamos!
затова тортата му е хубава. Не дай да режеш, мале, на кръхота. А, как няма да режем, тя е за ядене. Я да видим Кати да режеш. Катя, спреди! Кой искаш, баб? Всичко може, баб. Стойте сам. Аз искам посудата, но... Я се Стой! Айде! Сядайте на масата да ядете торта! Ама! Ма! Айде, че не надреде! Малкия. Айде. Айде, Калина, гледай напред. Закриваш го, закриваш момчето, атка. Къде? До него, ама закриваш го, атка. И он е малкия. Преди ме! А наш, снимаме! Камерата, така, Матей! Така, мамо, как съм казвам. А, така. Гледайте насам. Биби! Атао! Браво! Я, чакай малки. Обичам те, лоло. Готово? Дай го фортата. Снимай как ме храниш една ми. Специално за мене. Иначе вънко от дъжда ме остая. Я, такова е штракай малко снимка. Е, малко, малко. Тръгваме. Штракай ме. Браво! Я кажи вкусно! Ешь? Леко! Ешь, леко! Полето игра на мънка! Спада со не писи ли човек? Десо ме, пилисати чисто! Имам да те ханаме да стара скотар! Брати, искам да казвам, такива хора няма! Такава тайфа нема! Правиме фирма! За какво беше бе? Кетеринг! Кетеринг ни е фирмата!
От едно до 101 всички балони могат да надуват моите емоции. Ама тя само, че командва, няма да работи. Оно трябва да има един мозък. Трябва мозъка на топ, през ушите избиват. Аз съм мозък, те са краката на октопода. Фирма Октопод! Фирма Октопод! Това е моята змия, ама моята змия, където няма отрова. Айде, ко се бе? Ко се бе? Елате тук, елате тук с мен. Айде, една още си. Айде, Нури, яменката е. Айде, елате тук да се снимам. Зойка, айде, ти си мисля. Айде, не, тя е малка и така. Няма да се види, тя е нищо. Айде, Бори. Айде. Елай ти! Ела! Това са моите момичета. Бог да ги благослови с семействата им. Без тях съм нищо, брат ми, и да знаеш. Много ми помага. Много, много Бог да благослови живота на всички. Чакай, чакай, стри го, стри го, стри го. Кой? Ще стои ли при тебе? Ай, взимай го. Взимай си. Няма да си. Ари там, Кунго. Добре, айде. Айде, Кунго. Стри го, стри го. Тук обратно, обратно. Ала, бери планата, няма да излезе чисто. Я бери излезе вън. Хубаво, истина е, хубаво! Дай, мамо! Зойка! Ама отваря пликовете, не ги прави долу. Абе, чакай, че то не ми дава да правим тук. Айде, ела, тати, ела. Той всичките мрази. Кога аз съм тук, той мрази всички. Ела, не пътбе. Още? Не бе! Но да ми е жив и здрав Калин, до година да му правим 9 години, ама в некой голям ресторант на момчето. Амин! Я пари некои стреки да се снимат тези чичи, бе! Така! Така! Хайде ли! Хайде прави, де! А че ни джана, то не кинаш. Да само се чие,